Време за приказка. Бабината баница от Елин Пелин. Ето вече неделя, захвърлила каделя, не ще баба да преде, нито пие, ни яде. Дядо пуши лулата и си блъска главата, па си баба попита: "Що си, бабо, сърдита?" Рипна баба, подскочи и умруци насочи. "Да ти кажа, баница ми се яде. Разбираш ли, омръзна ми, заран, вечер попара и солена извара." Сви се дядо ожилен, каза гузно ухилен: "Не ме хокай и съди. Какво искаш, ще бъде." И той грабна турбата, па отиде в махалата и поиска от сърце бяла бучка масълце, чисто брашно пшенично, каквото е прилично, па го дома занесе. Баба видя, засмя се, кът турбата разгъна, та си дяда пригърна. За бучката масълце целуна го от сърце, па ръкави възпретна и весело зашета, меси баба и пее, та се къща люлее. Като млада подскочи, петурите разточи, бяло масло подмазва, сладко, сладко приказва. Стара снага прекърши, баницата превърши. Сладка, мазна, извита. Ех ти, бабо честита! Да разправям аз неща, как я тури в пеща, с какво сърце дотрая да я пече до края. Както и да е, тъй стана. Баницата желана, опечи се, свърши се, на софрата сложи се, тъй целичка в тавата. Ех ти, бабо благата! Седна баба засмяна до дядови колена, сладко да се нагостят, стига вече да постят. Хапна баба, гореща, хапна дядо, воняща. Двамата се сгледаха и се люто скараха, за коси се хванаха, разсърди се, дигна се и навънка втурна се баницата с тавата, остави им софрата. Баба грабна ръжена, дядо грабна остена и навънка хукнаха, баницата погнаха. Тук, там, през двора, зад хамбара, в обора. Баницата извита, оплашена, сърдита, търкаля се и търчи, на комина се качи, гаргите я хванаха, до трошица я изядоха.